Деканът на ветеринарно-медицинския факултет в Тракийски университет в Стара Загора, професор доктор Михни Люцканов, който е сред водещите специалисти по епидемиология и диагностика на инфекциозните болести при продуктивните животни, съветва хората, които отглеждат прасета, да не ги колят и да не консумират месото под никаква форма, ако са болни, защото рискът е много голям. Заболяването не е в групата на зоонозните болести, те общи за животните и човека. И разбира се, че една термична обработка, сигурна термична обработка уврежда, убива ефективно вируса. Онова, което искаме да кажем с доктор Желев, е следното. Самия акт на манипулиране, клане, разфасовани, транжирани и всички други свързани съпътстващи действия крият епидемиологичен риск, и то огромен. Огромен. И то огромен. Ето защо ние призоваваме да, за да спрем ефективно епидемията, трябва да разредим възприемчивата популация, т.е. дивите свине, домашните свине в задния двор, за да запазим онези, които са интензивно отглеждани. Но присъединявам се към казаното още веднъж. Това трябва да става внимателно под ветеринарен контрол и в никакъв случай да не се изколват животни с отклонение от нормалното поведение. Дали мерките са закъснели? Дали може да са по-добри? Със сигурност. Но това, което се сблъсквам при контактите ми с дребните свинивари, с по-дребните така стопани, едно неразбиране и прехвърляне на отговорността. Аз ви питам, за катастрофите в България по улицата, кой е виновен? Дали правилника за движение на пътищата не е достатъчно ефективен или подробен? Дали контролната институция е виновна за тези катастрофи, че не е упражнила достатъчно контрол? Искам дебело да подчертая, че всеки един от нас трябва да се постави въпроса, че когато сочи с пръст към една институция и обвинява директор, министър и така нататък, всъщност три от пръстите сочат него. Крайно време е да разберем, че всъщност, за да може страната да просъществува, ние трябва да се превърнем в гражданско общество. Не може всеки да прави каквото си иска и да очакваме някой друг да ни реши проблемите. И по отношение на това, което попитахте, дали са закъснели или подранили, за съжаление България няма златна среда. Отиваме в Северна България. Всички стопани казват, мерките са закъснели. Отиваме в Южна България, където нямаше доскоро нови огнища. Препоръчваме, направете това, което професора беше изключително подробен. Казват, ние тук нямаме огнища. Защо да го правим? Значи, в Северна България мерките са закъснели, в Южна България мерките са преждевременни. Ами, хайде ми кажете сега, къде е златна среда? Това е голям проблем. Крайно време е хората да го разберат този момент, че в крайна сметка зависи от нас. Дивата свиня е резервуар. Разпространителите са хората, незнанието, невежеството, не спазването на правилата. Знаете ли какво става в момента през Балкана изобщо от тази паника, която се създаде при закланението на свинете? Всичко се разфасова на половини четвъртини, хората гледат по 10, 15, 20, някои от тях и по 100 прасета. Колят се, нямат фризери, транспортират, подаряват природнини. Страшно е. Вируса издържа 3 години в заразено месо. Издържа една година в сланина, в луканки и така нататък. Съществува и друг риск за хората, защото симптомите на африканската чума са сходни с тези на острата лептоспироза. За съжаление, причината за тази грешка е манталитета на нас, българите, няма да сгреша да го кажа, че ние всъщност се задействаме и започваме да действаме, когато ножа буквално опре до кокала. Една от най-големите грешки, която се прави по места, тъй като аз съм член на този експертен консултативен съвет, срещал съм се с над 300 свиневъди дребни, частни лица, които отглеждат свине в така наречения заден двор и малки ферми. За съжаление, една от големите грешки това е, че животните започват да си колят, когато се разболеят. Професор Люцканов беше пределно ясен, че разковничето е преди да бъдат заразени. Ще ви кажа какъв е риска за хората. Защото когато един човек отглежда примерно 10 прасета, отиде сутринта и види, че 2-3 са умрели, другите са без апетит, омърлушени, депресирани и дори ако имат някой от класическите симптоми на африканската чума, кръвоизливи по кожата, изтечение и така нататък.
Знаете ли, че може да се касае за една остра лептоспироза, едно заболяване, което много често се може да се установи в задния двор, тъй като се пренася от домашните мишки, от гризачите. Тези симптоми са идентични, сходни, не могат да бъдат разграничени от африканската чума, но за разлика от вируса на африканската чума, лептоспирозата, например лептоспира и хеморагика, е опасна за човек. До 10% е смъртността, според някои автори, по-висока. Бремени жени могат да абортират. Това трябва да разбират хората. Болни животни не бива да се колят, не бива да се разфасоват, защото крие голям риск, не бива да се транспортират. При всяко един случай на заболяло животно трябва да се търси компетентния орган, защото може да бъде рисково. Професор Люцканов коментира още, че заболяването африканска чума по свинете е опасно за всички и че нежеланието на хората да колят здрави животни е погрешно. Дълбоко трябва да се подчертае, че да, заболяването не е опасно, повтаряме го още веднъж за хората, заболяването е опасно за всички, не за конкретния човек, за всички. Дребните производители, ако оставим епидемията безконтролно, ще пострадат дваш пъти по-тежко, отколкото всички останали. Защото там няма никакви системи за сигурност и няма как да гарантират проникването на вируса и смъртта на животните. Непременно това трябва и колегите практикуващи лекари, и официалните ветеринарни власти да обясняваме на хората това. Не бива всеки да гледа собствената си къщичка, а в случая трябва да мислим, че не предприемайки общи действия, ние изгаряме всички. В това число най-тежко и дребните производители. Те трябва да най-рано и най-пълно да разберат потребността от въвеждането на тези ограничително-ликвидационни мерки, а не да оказват съпротива. От изключителна важност е добрата дезинфекция на фермите, но често тя е неефективна, твърди доктор Желев. Най-голямата грешка, която се натъква в практиката, е това, че хората, а понякога дори специалистите, не правят разлика между ефективност на дезинфекцията в лабораторни условия и ефективност на дезинфекцията на терен. За да бъде една дезинфекция ефективна, един от факторите, който е много важен, това е да се съобразим с характеристиките на съответния патоген, в случай на вируса на африканската чума, с неговата чувствителност към дезинфектантите. Кои действат, кои не действат. За всеки патоген те са различни. Но другото, което е много важно, дори някои ефективни дезинфектанти, по принцип, в лабораторни условия, на терен могат да се окажат неефективни. Доктор Желев съветва хората, отглеждащи животни, да се консултират със специалисти в областта на дезинфекцията, защото дори характеристиките на водата в отделните райони на страната оказват различно въздействие върху нейната ефективност. Една обикновена капачка от някаква синтетична материя, капак на туалетна чиния, каквото се сетите, има високо повърхностно напрежение, самата повърхност, и ако вие ползвате един разтвор на хлорен препарат, който също е с високо повърхност напрежение, хлорният препарат е високо ефективен спрямо вируса на африканската чума. Но когато вие обработите тази синтетична повърхност, веднага ще видите, че дезинфектантът всъщност се събира на големи капки, между които остават огромни мъртви зони, сухи повърхности, където няма контакт на, в случая, вируса с дезинфектанта. Без контакт реално няма ефект. Ето ви един пример на ефективен дезинфектант, който е приложен неправилно върху който е избран неправилно за съответната повърхност, да. Има никакъв ефект. Колко човека знаят, примерно, че има дезинфектанти, които са много ефективни в София, защото там водата е мека, и колко хора знаят, че тези дезинфектанти в Хасково, в Стара Загора и Черпан, където водата е много твърда, са много слабо ефективни, защото калция и магнезия всъщност ги инактивира и трябват по-високи дози.